Здравейте, драги потребители на YouTube! Завърнах се. Тук с мен е Flaming Fire. Извинете, само ще... Добре, завърнах се, защото малко ми лагаше. Трябваше да си оправя лага. Да, ето го и Flaming Fire. Значи, изчакайте, защото пак трябва да си видя видео настройките на чънковете. Защото, извинете, наистина много ми лаги, когато снимам клип или такива глупости. Затова ми е бъгнало всичко. Ще снимам, извинете, трябва да снимам само 2 минути, защото нямам повече време. Flaming Fire, тук ли си? На какво ще играем, кажи днес ти? Аре на Блок Хънтър, на блоковете, ще те изчакам и теб. Дойдеш и... Това ще... Така... Чакаме те да дойдеш и теб. Аре, идвай бе. Него много му лаги. Както и на мен, когато снимам, извинете. За тъпия лаг. Защото... Flaming... Да, само с една игра на блоковете ще минем. Да, верно. В коментарите напишете наистина, не съм лапе, както някои бяха написали. Имаме 50 секунди да влезеш. Значи, писаха в коментарите много, че съм лапе и такива глупости. Вие сте лапе, аз ви казвам. Не се закачате. Да, аз писах в нали, в описанието на никой. Той е лапе, защото той е на 11. Но не пишете, че сме лапата или някакви такива, защото снимаме фалшиви клипове или някакви такива. Имаш 30 секунди Flaming Fire. Значи аз имам мой блог и си снимам каквото си искам. Вие не ми пука за вашите тъпи коментари. На някой казах. Никой не е с скина на Марти. Някакъв друг е. Военен е. Някакъв, не е като на Марти, ми е някакъв друг военен. Значи, много смотани такива глупости има. Сега ще почнем след 10 секунди. Да знаете, че ако, например, нали, пратили сте ми много от вас покани за Skype. Значи, и за това наистина благодаря. Но само да кажа, че на някой не им приемах, защото нямах време кога да приема. Така да се каже, аз не бях целия ден, нали, в нас. Бях навън някой ден, нали, някой път бях навън. И затова ужасно. Мрази, когато бях навън. Мрази да бъда навън, но викнаха едни приятели, мама и тати ми казаха да изляза навън. И заради това не успях. Значи, някои си ми писали на клипа на МТА, че не е тъпа игра МТА. Значи не е тъпа игра, само да ви кажа. МТА си е много хубава игра. При наличието... Добре, някои ми казаха, че снимката ми на работния плод е такава. Значи компютъра не е мой, ми е на чичи. Това е жена му и братовчеите ми. Не мислете, че съм аз такива гости. Казах ви, не е мой компютъра. Затова, защо си сикър, за Бога? Значи Flaming Fire стана сикър. Не казвам. Значи, както виждате, никой не може да ме намери, защото са тъпанари и никой не може да ме види. Нали? Вече сме 3 плеера, мисля. Колко плеера сме? Значи тук вижте всичките тук някакви... Да. Ти си издрут, както... Значи, много малко сте си икари, много повече сме блокове. О, супер, сега ги видях. Значи, както видите, си икарите са повече от нас. Мен никога няма да ме намерят, освен ако... Flaming Fire не се сети къде съм. За Бога, защо не търсиш там, където трябва? Както виждате, съм много тъпи всички, защото никой не ме търси в онова там, дето съм в момента. Не казвайте къде. Напишете в коментарите, например, че ще ме видят. Опа, ще стана сикър, може би.
Сикър съм, защото ме убиха. Видяха ме в онази стая, точно дете се спалват. Сикърите, вече съм сикър, както видите. О, кой той бе? Кой той бе? Кой той е? Кой си ти е? Абе, някакъв ми вика в оно задра. Кой си ти е? Госк задра. Кой? Госк. Кой? То го не познавам. Тук имаше някакъв блок, човек. Точно отвънка на къща, аз го преследвам, че. Така, преследвам го, че. Преследвам го. Ела, бурчек. Какво? Вече е пуснат. Това е. Бързо влизай в съгъто. Излез тук и в съгъто, човек. Няма. И човек някакъв тук купче вътре, бързо. Мен ми лагна, защото седна съм в съгъто, значи, видиш ли ме? Да. Мен ми лагна, седна съм в съгъто, че затова ще напиша съгъвът, за да можем да почнем. Нещо ми бъгна. Не мога да се мърдам. Седно има някакво купче тук, което трябва да го пребия. Значи, както видите, много гладно ми лагна. Вече 6 минути снимаме. Нали, след като свърши тази игра, значи ще махна, нали, ще спра клипа, защото нали, не ми снимам, много ми лаги такива глупости. Ще снимам на някой друга игра някой път, ще снимам на мапове, предлагайте мапове в коментарите. И по принцип, да, главно ми е на Майнкрафт клиповете, защото те са най-добри. Да, някой ден, но не се знае кога някой ден. Нали, аз нямам търпение до той 14, както ви знаете, на 14 ще излиза GTA 5 за GTA 5 за компютър. Може да се купува, може и да се взима от Замунда, но купената не ви я препоръчвам, защото много ще ви лаги, ако имате малко памет. И това беше от мен, защото вече е 8-та минута и няма да си имам цели 10 минути, затова, извинете, това беше от мен. И от мен? Да, значи ще кача клипа, може би след като свърша да играя. И добре, това беше от мен. Довиждане, ще се видим другия път.